че партийните централи са едни сиви скучни места, където лицемерни чичковци и лелки седят и съчиняват предизборни платформи и компромати. Това е пълна грешка. Оказва се, че в някои от партийните централи става голям купон. Ето вижте, Раковски 134 става пиано бар. В статията по-надолу става ясно, че синята емблема, централата на СДС на Раковски 134, може да се превърне в пиано бар. Аз, разбира се, имам информация какъв ще бъде репертуарът на пиано бара. Най-големият хит ще бъде песента, посветена на тъмносиния лидер Иван Костов, Иване, Иване, която ще чуем в изпълнение на младите сини лъвчета Борис Султарийски и Цветелина Грахич. Разбирам отдавна за какъв ли се мислиш. Командир, вероятно, от тебе, аман. В ДСБ да сте много, така ти се иска. А пък всъщност си само Иван. Днеска пак се стараеш да дойдеш обратно. От властта си нагушен, ти мургав тиран. Ала Райчев и Радева казаха ясно: ти от всички си най-Иван. Иване, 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 спасение няма. Ако дойдеш, ще стане мезян. Браво, разкошно изпълнение. Фамозно. Само да отбележим, че в него участваше и Лилия, не само Грахич, както вие подведохте, така да се каже, дезинформирахте зрителя. Това е защото в една партийна централа винаги идват и симпатизанти. Идват, да, така е. И те горе-долу толкова са сините симпатизанти, горе-долу двама-трима човека. Но освен песен за командира, в пиано бара на СДС ще може да чуете и коя песен пее екс-президента Петър Стоянов. Тя звучи така. Завръщам се тук след години, а бяха едни времена. Соколов изтупан в бикини, а класната Катя с мустак. Събуждат се с победи в брака, пътувах напред и назад. Но Костов така ни прецака, че пак съм си прост адвокат. Потъва, без мен СДС-то потъва. Потъва, без мен СДС-то потъва. Софиянски усмивката скри, Мартин Димитров е издънка. Зато и Светлю Витков губи. Разкошно. Каква тъга. Разкошно, каква тъга наистина. Навява. Разбира се, в репертуара на пиано бара има и песен за дамите в родната политика. Сега ще имате честта да чуете любимата песен на Надежда Нейнски, която е със заглавие "Ах, СДС-то". Вместо харизма на сините трябва и клизма. Костов няма да влиза. Спомен остава за онзи айляк. Тук на Раковска са всичките брак. Костов го смяна, но рейтинга все не излиза.